Към аз и в момента имам една изключително важна бойна задача за вас. Искам да вземете един капак на един казан и да изхаргасте лайк бутона с него по ето този начин. Сега трябва да нокаутираме със сера по някакъв начин. Естествено ще го направим с тежката кошовица, майка. Аз съм готов да го нокаутирам. Yeah! Нека се покатерим тук бързо. Нагоре. Мамка, но защо трябва да е тъмно? О, не, може да се катери. Не. Кой не ми казва, че може да се катери. Опа. Добре, взехме, че вградиме стола в долния етаж. Козия кракня. Майко, каква ми е крива колата. Леле. Тук някой ни е бухнал капакът със сигурно положение. Вижте колко сме криви. Криви и диви. Направим и така. Жлюп. Майко, къде бягаш? Не, къде отиваш? Ей, искам аз. Какво припръцкваш ти там в далечината, бе? Ще дореш ти тагля една бутилка в главицата. Явно в момента изкарва някакви движения от матрицата, просто е така. Не. Знаеш какво ще се случи сега с тебе? Хрус! О! Откирахме му главицата. Това видео достига до вас благодарение на моите партньори от Desktop.bg. Използвайте промокод КАМАЗ, за да получите 3 до 6% отстъпка при покупка в техният сайт. Като по този начин помагате на мен и каналът ми. Дами и господа, здравейте и добре дошли в днешният епизод на Hello Neighbor. Точно така, днес отново ще се забъркаме в тежки скамъзи. И знам, че от супер много време е нямало епизоди на тази игра, за което се извинявам. Но днес се намираме в петата на Hello Neighbor. Това значи, че ще имаме супер много нови неща, елегантни припръцквания, нови предмети и какво ли още не. Но имаме едно старо нещо. Един скамаз. Сега ще случи нещо. Хрус! Да, знаех си. Не, това е златан от втори етаж. Идва да си вземе бурганите от рушия от вчера. Ей, пий някак такъв. Тук мога да предскажа, че ще падне писмо. Штоинг. Казвай ми. Добре, те имаме някакво писмо. Имаме ново място, което е много интересно. Това определено е ново място. Това е някакво апартаментче. Някакъв квартал. Представете ли си какво ще е яко, ако със съседа се гоним по различните етажи и кооперации. Това ще бъде бруталистично. Добре, те нека видим какво се случва тук. Това е нашето малко апартамент, че такива някаква припръцнала възглавница, майка. О! Добре, това е бинокъл. Що за мутация трябва да използва такъв бинокъл? Вижте го, той е свърх несиметричен. Добре, та може да гледаме разни неща с него, може да гледаме штоинговица и така през прозореца. Да, нека оставим ето този кривия бинокъл и така настрани. Чакай малко! Какво е това отражение? Чакай малко, какво? Тук имаме някакъв елегантен припръцнал телевизор. Ще го чупя този телевизор, но вижте отражението, което се отразява ето тук. Отражението, което се отразява, да. Това е някаква сграда. Това да не би да е някакъв истерек. Нека вземем този телевизор да го чупим и така. И видим какво има тук наистина. Да, това определено е някаква сграда. What? Добре. Това е нещо интересно, предполагам ще е някакъв истерек, но нека не се задълбочаваме с това. Ако знаете нещо по въпроса, искам да напишете долу в коментарите. Също така не забравяйте да насините лайк бутона, знаете колко много ми помага това. Ще имаме някакъв часовник, който тик-так е да не работи, майка. Ще излетиш през прозореца, о, ти гадна часовниковица. Та, това е нашият хоумис, че обърнахме всичко с главата надолу. Нека пристъпим към кухнята, за да припръцнем и ето тук, при ето този светещият шкаф. Защо светиш ти, бе, майка? Добре, тук трошим нещо. Опа, опарихме се на котлонето. Имаме някакви яйца, приготвени за припръцкване. Нека ги оставим на място. О, имаме хляб! Да, явно в бетата имаме наистина много нови предмети. Какво става тук, бе, майка? Тук имаме някакви бакуци. Защо не си изхвърче? Защо не си изхвърляш буклука, бе, майка? Как може да не си изхвърляш буклука? Добре, събараме всичко от плод, така че нека да не хвърляме повече буклуци. И какво е това? Чакай малко! Какво е това? Това да не би да е снежна топка? Приличаме на снежна топка или на някаква штоинговица. Припръцнала, стои в шкафа от 5 години. Добре, нека да приключим с това, да видим тук всъщност. Какво има? О, има прашно! Майко! Може да си опечем нова хлебовица. Чао, тостер! Тъстия сме се занимавали с кухнята, нека пристъпим насам и да видим за какво става въпрос. Тук имаме някакво писмо, нека го отворим. Това между другото прави ли впечатление? Това са първите кътсинове в играта, в които ние можем да видим нашият човек.
Мисля, че на друго място не сме го виждали. От тук взех, че се отвориха някакви таскове. Та, задачите ни са да намерим куфър. Куфър? Добре, нека намерим куфър. Ако бях куфър, къде ще я да се скрия? Не в този шкаф, може би в този, той не може да се отвори. Някой чекмедже. В хладилника! Не. Явно не е в хладилника. Ало, ето. Да, първи опит, нали? Първи опит го намерих. Та това е нашата куфарня. Така имаме някаква кациня отново. Намерихме куфара. Следващото нещо, което трябва да намерим е ключът. Ключът? Къде трябва да намерим ключът? Може би някъде в кухнята. Някой от тези чекмеджета. Аха, ето го. Ето го ключа, майка. Нека го изплокаме тук със силно положение. И следващото нещо, което трябва да направим е да напуснем апартамента. Чакай малко, чакай как... Какво? Как така да си напуснем апартамента? Ще се изнасяме, окей. Обаче, когато бако ви искам аз, се изнася, събира абсолютно всичко. И като каже абсолютно всичко, ще си взема даже и тостърчето, и тигането, и лейката, и абсолютно всичко. Така ли, не лейка, ами чайник. Така, със силно положение ще ги засилим в ето този куфър. Включително и яйцата, точно така. Те са залепени там по някаква скамазна технология. Няма как да се отлепят. Няма да се вземаме буклука. Ще го оставим само на човек, който ще дори обаче ще вземем и стола. Ага. И е така ще направим силно положение. Опа. Добре, взехме, че вградихме. Добре, взехме, че вградихме стола в долния етаж. Тук Байви Миле, като минава по долния етаж, ще си удря главата в стола, който му виси от тавана. Но проблеми няма. Затова, нека преди да е станало лошо, преди Байви Миле да е дошъл тук и да започва да се разправя, да се изнасяме. Ще сваляме тази кофарня, ако може. Ха, явно не можем, обаче ще вземем дистанционното, за малко да забравя. Така. Добре. Този телевизор отново се проявява тъмните сили. Виждате какво се случва с този телевизор. Когато се доближим, той иска да излита, да изхвърча. С това... Нищо не се е случило, нека побързаме да излезем, защото тук се случват много, много, много лоши неща. Какво гледаш, бе, майка? Отвори вратата. О, видяхте ли тази картина току-що? Това не беше ли къща на съседа? Това супер много приличаше на къща на съседа. Да, тук се случва нещо. Усещам го. Това ми е много познато. Това не е ли просто квартал от предната игра? От предната версия по-точно. От предната алфа. Да, това определено ми прилича на къща на седа. Само че без всички тези ненормални щоинговици и закачени по нея. Да, това определено е по-чиста версия на къща на седа. И все още е толкова крипи, какво подявалите. Има някакви дъски, майки, тук имаме нови таскове. Трябва да отворим вратата. Бре, ма тя е тежко закована. Нека да видим как се отваря вратата. Предполагам тук ще трябва някакъв ключ. Може би ключът, който взехме. Нека да върнем тук. Хрус, отвори се, бе, куфър. Чакай малко. Какво подявалите? Къде ме е телевизора, бе, майка? Къде ме е тигана с яйцата, бе, майка? Какво се случва тук? Ще пръдна. Добре, нека да вземем ключа. И да започнем да отключваме разни работи. Да, трябва да откъртим и тези дъски съвсем елегантно и така да ги припукаме. Целта предполагам ще ми е нужна козия кракня. Нека никъде може да намерим нещо подобно. Press E to open. Майко, каква ми е крива колата. Леле. Тук някой ни е бухнал капакът със силно положение. Вижте колко сме криви. Криви и диви. Добре, нека да отворим багажника. Майко! Окей, освен да ските там за малко, ще да си махнем и главата. Но нека свинем този кози крак, дивия кози крак и да започнем да откиваме дъски. Както при малко щяхме да си откинем главицата. Ще изкъртиме този пироне и така със силно положение. Хрус, хрус. И сега, направим и така. Жлюп. Майко, къде бягаш? Не, къде отиваш? Този смотан кози крак. Добре, нека дойдем тук. Да бутнем и така елегантно вратицата и да влезем в нашата къща. Не ми, какво има тук? Има някой в гардероба, да, усещам. Сега ще дойде и ще ти припукам главицата. Но се пусне ето този кътсин. Ха-ха. Добре, тук ще случи нещо. Не, вратата се отваря. Защо стиш като пирман? Бягай! Бягай докато можеш. Защо стои като пън? Имаше възможност да избяга, но не. Сега ще случи нещо ужасяващо, сигурен съм.
О, да. Започват писъци, започват гадни неща. Започват да се чуват някакви гадни неща. Просто усещам, че тук ще има нещо. Чакай малко, кой построи всичко това върху тази къща? За едно денонощие, какво подявате? Който е майстора? Кой построи всичко това? Това е нашия скамаз. Най-после се срещаме и с теб, гадна гнидо. Знаеш, че ще бъдеш приплеснат със силно положение, нали? Как дига палци, мазно, мазно, ах ти мазник, долен, гаден, смотан. Но въпросът ми е, кой построи всичко това за една вечер? Искам да намеря този майстор и да ми налепи плочките в банята. Тъй като говорим за баня, имаме нова къща. Видях, че излязохме от тези тук. Имаме някаква нова къщия, нека да влезем тук и да разгледаме. Това супер много прилича на нашия апартамент. Сякаш някой може би бай мили от долния етаж. Се е досъл на забития стол и направо ни е откритил апартамента и го е завлякал ето тук. Това е нашия апартамент, имаме ли нещо тук? Нямаме 5 стотинки под мушамата. Всъщност може би под килимовицата. Тук имаме някакви щоинговици, работещи щоинговици. Имаме възглавница, която беше засилена чак там. Не знам как се е случило това. Имаме кухня с разни работи. Поне сме си взели брашното, това е. Вече може да си замесим питки и да... да поприпръцкваме малко. Добре, имаме фурна, имаме всички тези неща. О, имаме шкаф. Да, този шкаф най-после може да се отваря. Тук имаме лещо, нямаме нищо. God damn it! Може би тук. Не! Къде са всичките неща, имам сам някакъв хляб на 5 години и тук имаме някаква... Виждате ли каквото и аз виждам? Тук имаме виньо! Бре, нека си оставим виньото и така. Това е доматено виньо. Ей, скамаз, какво припръцкваш ти там в далечината, бе? Ще дореш ти тагна една бутилка в главицата. Добре, имаме и друга стая? Ето ни е банята. Тук може да дойдем и да щойнгваме и така. Хрус. Каре, не, хрус. Добре, няма никакви неща в нашата баня, която малко ме притеснява. Имаме свръх нереалистична вода, която просто е така изчезва. Но, нека да излезем навън и да видим какво имаме тук. Може би имаме нещо в куфара? Имаме биноколовица. Добре, може да разгледаме какво има по къщата всъщност. Има тези бариери, които са от предната алфа. Има и генератори, които са закачени по стените. Добре, това е странно. За какво ще ни трябва те? Интересно. Предполагам ще разберем. Тук имаме нещо различно. Имаме някакъв чайник. Нека вземем този чайник и да го забием в главицата на скамаза. И така. Къде си бе? Гнидо. Ето го, ето там. Штоинк! Той... Какво? От какво си направен ти, бе? Штоинк! Добре. Явно в момента изкарва някакви движения от матрицата, просто е така... Не. Знаеш какво ще се случи сега с тея? Хрус! Откирахме му главицата. Бягай! Не. Защо си заключена с молта на врата? Тук видях нещо от старата версия на играта. Ето този лост. Нека го изхакаме и така със силно положение и бинокъла ни се телепортира направо. Имам няма да може да го изхакаме с чак толкова силно положение. Но трябва да активираме тази ръчка, за да може да си отворим тези врати, които бяха от другата страна. Също с няма да е зле да влезем вътре в самата къща, да разгледаме какво ново има. Какво трябва да правим? Защото явно този бинокъл направен за тежки мутации и не иска да влезе вътре. Това не трябва да става точно така. Сега скамъза има силна вероятност да ни чуе. Майко ми! Той е адски бърз между другото. Не знам дали забелязвате, той е свръх бърз. Чакай малко! Аз си помислих, че бинокъл е странен. Какво подявлете е това? Не, наистина, какво подявлите е това? Това изобщо би ли могло да бъде наречено кола? Вижте колко странно е това нещо. Окей, нека вземем тази гума и да дойдем и тук да го приплеснем и така съвсем елегантно. То скамаз. Майко мила!
Направо го унищожихме, направо го прибихме със силно положение. Нека дойдем и така, хрус. И между другото, другото нещо, което ми прави впечатление е, че играта върви супер мазно. Да, явно са поработили върху самия перформанс на играта, в момента играта върви идеално. И тук, има ли унази скамазия? Може ли да припукаме? Мисля, че беше унази картина там на колонената. Ако я припукаме и така силно положение, стане ли нещо? Май не. Имаше един... Да. Е с този тайния път, който се отваря и събаря всичко от тази масичка, така съвсем елегантно. Добре, нека видим какво се случва тук. Имаме ли някакви познати неща? Да, този процеп тук. Ето го искам, аз дам си тичка волно-волно на полянката. Имаме и някакви штонговици, 5 лева. Нека дойдем тук всъщност, е така. Елегантно да съборим тези работи. И тук може ли да хвърлим нещо вътре? Така, хвърлим това. О, мале. Добре, тук се случват някакви странни неща. Тук се случват някакви много странни неща. Искам някоя картина просто така да засиля по това нещо. Да видим какво ще се случи. Ако мога, разбира се. Твоите кожи. Смотана картина. Твърде е голяма. Явно не става това, което си мислех. Добре, паднахме долу. Имаме само едно нещо, което може да направим. Да дойдем тук и да се пробваме да отворим ето тази ръчка по някакъв начин. Може би с ръка. Така силно положение, ако я откинем. Не, трябва ни нещо по-малко, което да може да засилим. Ех, майко, къде се появи тигни до долна? Добре, дайка видим какво имаме тук. Имаме някакви кутийки, 5 лева, имаме някакви нудали, които са изхвърлени и така. Нека пробваме да ги хвърлим по тази ръчка, за да видим дали може да я отворим под... За да видим дали може да я активираме по този начин и така. Хрус. Може би нещо по-малко като е това. Добре! Това е адски трудно. А! Е така. Тук има някакви нови неща. Това светилки ли трябва са? Не знам, но имам чувство, че играта също така изглежда една идея по-добре. Сякаш самите светлини са една идея по-ярки и определено прожектора свети там, където трябва да свети. Добре, да отворим си този щоинг. Сега трябва да нокаутираме съседа по някакъв начин. Естествено ще го направим с тежката кошовица, майка. И трябва да проникнем вътре. Имаме камери. Аз съм готов да го нокаутирам. Хрус! Нека се покатерим тук бързо. Нагоре. Добре, бяхме на косъм. Нека видим дали има нещо ново тук. Мамка му, защо трябва да е тъмно? Сам... О! Не! Може да се катери! Не! Никой не ми казва, че може да се катери. Гадна скамазия. Добре, поне вече е ден. Може да виждаме какво се случва. Но никой не ми каза, че може да се катери този скамаз. Добре, играта ми просто и така реши да се изпърди със силно положение. Аз си мислех, че бъговете са оправени. Но явно не. Директно крашовица и така със силно положение. Та, нека видим дали може да нокаутираме нашия съсед с един стол и така със силно положение. Може би не става със стол, с гума. Това е моята гума. Успяхме да го припукаме, само че не е достатъчно. Окей, може да вземе тази метла и да му разгубим кофата и така, с силно положение отново. Не знам, но за малко. Нека да правим така хрус. И да влезем. Давай. Тук напред. Това може да го путаме и така. Аха, вече си говорим. Добре. Да успяхме да затворим този щоинг, сега нека се качим тук горе и да видим за какво става въпрос. Надявам се този да не се отвори по някакъв начин и да се качи при нас. Тук имаме някаква аварийна щоинговица с всичките познати неща, които успяхме да намерим до сега, само че но имаме врата на тавана. О, тук между другото... Мисля, че може да паднем при някой от генераторите, тъй като виждам тези мрежи. Не знам, може би ще трябва да разгледаме самата къща отдолу, за да видим кое къде се намира и как може да достигнем до него. Да, това тук ми е познато. За тези неща тук ми трябва чадър, за да мога да се транспортирам. А тук имаме тези кашоновици, разни работи, които... Може ли да извадим? Нека не извадим, за да видим какво се случва тук.
Може би има нещо ново в тази стайчка. Така, елегантно да ги припръснем. Да, палете, палете. Хрус, надолу по стълбите. За сега не виждам нещо ново. Може би ще е по-лесно, ако просто е така засилим един кашон и съборим нещата. Да, така ще ни е в пъти по-лесно. О, о, тук определено има нещо в тази стая. Тук има някакви бинокли по стените. Има тиган. И има часовник. Добре, тук има нещо в тази стая. Може ли да направим едно елегантно скокче и така? О, да, можем! Ха-ха, вижте колко е елегантно. Сега предполагам трябва да приклекнем и така. И нека ни дали има нещо тук за тази врата. What? Какво? Директно е така, металните неща от инвентара ми се залепиха за този магнит. Чакай малко, какво се случва тук? Ето го ключа. What? Намерихме зелен ключ. Добре, това мисля, че е нещо ново в играта, даже и печката е наклонена. Кой подел ли те има гигантски магнит в къщата си? Нямам идея. Но ми се струва, че тук трябва да хвърлим нещо, за да го стопираме този магнитус. Как може да го стопираме този магнитус, не знам. Това е интересно. Искам да ми кажете долу в коментарите как може да спреме този магнит, за да си изтръгнем зеления ключ. Защото в момента той чисто и просто не помръдва. Но е хубаво, че разбрахме, че тази стая тук съществува. Да, нека продължим нататък, да минем тук съвсем елегантно и така, да припръснем, да клекнем и да видим дали има нещо нагоре. Да, определено има нещо и нагоре. Тук имаме някаква допълнителна стайчка с вода. Какво? Какво? Защо има вода тук? Моля? Добре. Имаме някакви странни неща, имаме някакви пазарни кулички, някакви щайги, работи. Какво подява ли се случва тук? Как изплувам? Нямам идея. Имаме ли нещо скрито покрито тук? Добре. Мисля, че нямаме нищо в тази стая, нещо, което ни трябва. Имаме карта на света. Окей, не мисля, че тук има нещо важно за сега. А ако има, пишете в коментарите. В такъв случай, нека се засилим право надолу и да видим какво друго ново има в къщата. Предполагам, може да слезем от тук. С някакво силно положение. Оп! Оп! Не, не, не! Окей. Взехме, че се разгубихме. Тук стана голям тежък жлюп. Майко ми, внимай, къде караш? Тук се е засилил с 200. Ах, твоята кожа. Миша кожица. Сега ще видиш какво ще сложиш. Сложа една кашионовица и тук. Да ти откине бронята. Ще сложа две кашионовица да ти откинат бронята. Следващия път, като мине с 200. Но, дами и господа, това ще бъде всичко от днешният епизод на Hello Neighbor. Ако той ви е харесал, искам да насините лайк бутона, да го приплеснете със силно положение. Ако не, ако клипът не ви е харесал, шибнете дислайк бутона. Можете да се абонирате за още видеа на Hello Neighbor и други забавни скамази. Също така посетете и нашият магазин. Линк с него ще намерите под този клип и след малко ще излезе една штонговица. Но това ще бъде всичко за днес. До следващия път. Чао!